Тук съм, защото има много голяма нужда, особено днес, духовните хора да усетят наистина техното призвание в този изключително деградирал и шеметно израждащ се свят, наречен наша планетарна реалност. Планетата, не случайно от някои руски автори, е наречена планета инопланетял, т.е. планетата на извънземните. Ние не сме нито господари, нито пък собственици на тая планета. Нищо подобно. Ние не можем дори да й бъдем едни елементарни хазяини. Ние не можем да й бъдем едни елементарни обичливи същества, които обичат майка си. Нищо. Аз трябва да ви призная, че ние сме много по-щастливи от американците. Аз бех там и ги видех. Тези са тотални нещастници. Тотални. Техният духовен еквивалент е сведен почти до минус. Не е до нула. Не стига и нулата. Тези хора, както е казано, прости Господи, тия не знаят дори за какво се родили на земята. Ние тук поне имаме един духовен еквивалент, който не без тяхна помощ беше съсипан. Точно те, тази империя. Никога Съветският съюз, запомнете, не е бил империя на злото. Никога няма и да бъде. Империя на злото е там, където е тронът на Луцифер. А то е там. В жестоката англо-американска империя, която е решила да погълне целия свят. Особено днес. Работата е изумителна, защото там, в Съединените щати, както е казано, в гърловината на дявола, има една шепа хора, които водят титанична борба. Поклон пред тия герои. Вие нямате представа какво прави един бивш сенатор. Тук Йорданка Георгиева и казах, тя отвори сайта и погледна какво прави Вентура. Джеси Вентура в Америка. Това е един титан борец. Какво прави, примерно, те са една плеяда, но ще ви кажа, в Америка има няколко граждански проекта, сформирани абсолютно по гражданска инициатива, един от които е проект Камелот. Оглавява се от една достойна американка, жена, която тя се казва Кери Касиди, успя за нула време да обедини един куп учени, бивши военни от свръхсекретни проекти и в момента наистина проект Камелот представлява един уникат. Един уникат, но тези хора са все още един микрон сила. Тая сила не може да обърне Уолл Стрит. Ето, това е трона на дявола, на сатаната. Ако има нещо, което е свръхсатанистко, това е Уолл Стрит. Защото самото американско общество е тотално побъркано, тотално изродено и естествено тотално съсипано от тази свръхсатанинска сбирщина или пасмена. Наричайте, ако щете, човешката измет, защото те са такива. Те обезпреметиха живота на милиарди човешки същества. Съсипаха планетата Земя, а сега искат да ни вкарат за роби в една чужда звездна система. Като предварително избият 5 милиарда минимум, ако може с един удар. Там има хора, които наистина се борят. И тези хора стоят достойно като шепа спартанци. От тях идва много важна информация, ключово важна информация. Защо ли? Защото именно Американската империя беше тази, която лъшна цялата човешка цивилизация, защото на тях винаги им се е привиждало какви големи богове са и как управляват и по-точно консумират този свят и робят другите. Съсипват другите. Те подписаха в 1954 година договорът Греада с една деградирала, силно деградирала раса в нашата галактика и оттам нататък тръгнаха най-големите трагедии за цялото човечество в лицето на свръхсекретните проекти. 38 степени на свръхсекретност над Манхатънския проект по разработка на атомни бомби. Имаме само за този феномен, наречен конкретна пряка връзка и подписани договори с някои извънземни раси, наричани 1954. При администрацията на Дуайт Айсенхауер на военно-въздушна база Холоман се извършиха и на военно-въздушна база Едуард се извършиха няколко контакти с извънземни. На един от тези се подписа и договора с дегенератите на космоса,
които са дошли тук само за да ни консумират и си изпълняват техната програма. Оттам, естествено, ние можем да получим свръхсекретната до вчера и до днес информация. Естествено, този свръхгигантски монопол от тези, които движат програмите и тайните проекти, оттам трябваше, както марксизма-ленинизма правилно учеше, че в недрата на капитализма ще се зароди групокопачът на капиталистическата система. Тук е много точно. Точно в техните недра се зародиха онези, които тръгнаха срещу тях. Достойните човешки същества, мъже и жени, много от тях беха зверски избити. Знаете ли колко учени беха избити за последните 20 години по света, които искаха да кажат истина? Около 1600. Кой говори за това? Както примерно се говори винаги за фашистския геноцид над евреите, а за американският геноцид над индианците, а за средновековно-католическият геноцид. 100 милиона са избили тези. В името на една измишльоти. За такъв геноцид май няма да чуете. Значи картината отива просто в една точка. И точката днес се нарича: дали наистина ние ще успеем да се отскупнем от тези железни лапки на глобалният елит, който има само една единствена цел. Те, себеподобните, естествено не могат да ни изядат, защото не са канибали, но има техните съюзници, помощници, така наречените рептилии. Те се хранят с нас, с телата ни. Гревовете се хранят с нашата кръвна плазма. Ядат всичките ни фини органи. Намирани са маса контейнери с разфасовани човешки тела. Ако щете във Виетнам, ако щете на територията на Съединените щати, само в Америка ежегодно изчезват над 2 милиона предимно деца. Защото те, както ние обичаме агнешкото, защото още е младо, свежичко, незамърсено, по същия начин те ядат и нас. Змейновете ни ядат.